В Lean Champions всяка компания започва с смелостта да направи първата крачка. Среща номер 3 за 2026 година се проведе в Зюдволе Груп Италия, Булсафил, в реална производствена среда, сред процеси, хора и идеи. Участниците преминаха през гемба обиколка, видяха различен производствен процес и споделиха въпроси, наблюдения и опит. След това, всяка компания представи първите си проекти за подобрение. Резултати, трудности, научени уроци и следващи стъпки. За първи път гласуването беше организирано онлайн, но с хартиени бюлетини за проверка, за повече прозрачност и доверие. Щастливи сме, че участваме в Lean шампиони. Това ни дава мотивация, една различна мотивация и вдъхновение, обединение на хората да работят в екип, да правят нещата по един по-различен начин, да постигат резултати и да чувстват удовлетворение от труда си. Да виждат смисъл в това, което се прави и това, което всъщност е Lean мисленето. Още след първото 3-месечие всички участници вече направиха най-важното – предизвикаха себе си.